Добър ден, с какво мога да ви бъда полезен? Слушай сега, мой човек. Тук от 3-4 дни съм в вашия град, много хубаво градче, иначе много ми харесва. Чудно. Радвам се. Обаче нещо по-така ми се е приискало. Момиченца, едно друго. Може ли да си поръчам, или? Вижте сега, нашия хотел е един от най-реномираните и в случая такива удоволствия ни предлагаме. Има клубове. Виж сега, аз много добре знам, че има клубове, но първо нямам време да се разтакавам из града. Второ, знам, че ти си по-запознат с тази работа. Айде вземи да направиш нещо. Вратни тук там едно телефонче и гледай да уредиш нещо по-тънко сега. Ще се постарая, да. Не искам да се набутвам много. Ще се постарая. Добре. Да, ще звънна на номер час. Окей, виж, какво ще направиш нещо по въпроса. Да, чакайте се. Дискретна компания срещу пенсионерки. Мой човек, Избирам. Абе, я взем си ми дайте 10 лева, че тук нещо стана. Айде, бързичко. Те, колко ще казвам да ни идваш хотела, ей? Да не ми гледате тук дискретно. Само да списа. Пълна програма, Full X3. Стандартно, нестандартно всичко. Добре, чакай сега. Да, това е стандартен. Това е с те арабските кефове. 10 кинта отгоре, добре. Така, тук, не, садо мазо, аз не си падам по такива истории, чак. Всичко. Френски и... Ете, това, братче, не съм го правил. Какво е това испански секс, братче? Ще видиш. Това е нещо страшно. Изненада. Хубаво, добре, аз ще задържа ценоразписа, си кача горе в стаята, ти ми докарай направо там, девойка. Коя стая да ти я прати? 317. Чакай. Чай се разберем и тук на място. Заповядай после да не се занимаваме с глупост. Нали се сещаш, изморен едно друго. Айде, аз си кача. 317. Да. Как са 317, испанската програма, айде. 317. Аре, какво стана с това гадже? Право се побърках вече. Къде ми часовника, къде си оставих, бе? Добър ден! Разбрах, че предлагате една услуга, която още не съм консумирал. Разбира се, всичко. Испански дарове, испански секс. Това не съм го правил още. Искам да го пробваме веднага. И ще му кажеш на този твой човек долу, че си искам мангизите обратно. Разбрай? Какво му беше толкова готиното на този секс? Нищо, което не съм правил. Нищо! Само едно нещо не разбрах. Това искам да ми го обясни сега тук веднага. Кое му беше испанското на всичко това, ако правихме? Ама ние още не сме свършили, бе, мой човек! Оле!